Така че да благодарим задочно на господин президента. И сега ще се обърна към нашите официални гости за техни приветствия. Господин Иванов, заповядайте. Благодаря ви. Предполагам, че индустриален клъстър Средногорие осигури това хубаво време днес, за да може да се проведе този конференция, този форум, на който всички ние, които участваме в него и които ще вземем участие, ще можем да обсъдим едни хубави идеи за това какво може да се направи. Уважаеми дами и господа, за мен е чест да бъда гост на този, превързан се вече в традиция форум, който дава трибуна на общите усилия на бизнес, наука, местна и държавна власт за развитието на българската индустрия. Убеден съм, че развитието и усилията, които вие полагате, за да може този, чрез общите усилия, които се полагат, обединението на общинските власти, на науката, на индустрията, на капитала и инвестициите, които се правят в човешкия капитал и в опазването на околната среда, ще допринесат наистина да се развива нашата индустрия все по-добре, хората да се чувстват по-добре на своите работни места, също така и да опазим околната среда по-чиста и по-хубава. Ние като институция си даваме сметка и се надявам, че допринасяме чисто институционално да се развива тази индустрия в България, която осигурява 8000 работни места от предприятията, които участват в индустриален клъстър Средногорие. Именно тези работни места са изключително важни и за българската икономика, и за хората, и за всички нас. Това, което прави Министерството на труда и социалната политика, да подкрепи безопасните условия на труд. Знаете, че през предишния предходен период ние отделихме 76 милиона лева, за да създадат различни проекти, за да може близо 400 фирми да получат средства за подобрат условията си на труд. През новия програмен период Министерството на труда и социалната политика е заделило 80 милиона лева за това. Интереса към тези схеми за безопасни условия на труд е изключително голям. И аз съм убеден, само до сега момента имаме подадени близо 2500 заявления, че наистина всички съвсем отговорно се отнасят към тази работа. Искам да приветствам форума, да пожелая успех на работата на този форум и се надявам от него да излезем с добри практики. Успех на форума! Благодаря ви, господин замминистър. Ние мислехме да помолим РИОСВ да ни осигури хубаво време, но щяхме да влезем в конфликт на интереси и затова се обърнахме към нашите партньори от Военна академия. Знаете, че има такива рецепти, поне в София да бъде хубаво времето и действително днес е един хубав слънчев ден. Благодаря още веднъж на господин замминистъра. Пропуснах и се извинявам за което да съобщя, че сред нас е наш традиционен гост, аз може би не я чувствам като гост, а като част от нас, госпожа Михайлова от Главна инспекция по труда. Така че виждам и господин Андреев близо. Добре дошли, изпълнителен директор на Минно-геоложка камера. Тук е и госпожа Полетимия Паунова, изпълнителен директор на Българската асоциация за металургична индустрия. Така че към всички вас добре дошли и извинение, че не ви споменах в началото. А сега искам да поканя господин Камен Колев за приветствие. Заповядайте. Уважаеми господин Минков, уважаеми колеги, за мен е така една привилегия да присъствам на това престижно събитие, което се оформи като една постоянна инициатива на клъстъра. Клъстър има, вече много се създават, стана така популярна дума, но това действително е клъстъра, който изпълва самото понятие със съдържание. Това е поредния форум по тази така изключително важна тематика. Проблемите с публично-частното партньорство, устойчивото развитие,
Виждате, вече се говори за смарт работни места, вече много неща стават смарт. Така че това е бъдещето и темата на конференцията е ориентирана именно на там. За успеха на подобен тип конференции, които организира клъстера, разбира се, на първо място трябва да благодарим на ръководството на клъстера, на неговите членове, които все пак това е една значителна част от икономиката на страната. Членовете на клъстера дават около 10% от брутния вътрешен продукт. Така че тематиката е ориентирана към тази така значителна част от икономиката на страната. Темите с здравословни и безопасни условия на трудоустойчивото развитие са изключително важни, тъй като те са свързани с мотивираността на персонала и с естествено с по-голямата продуктивност, ефективност на фирмите. Желая успех и съм сигурен, че конференцията ще има успех в тези важни направления, които си поставил. Благодаря. Благодаря на господин Колев. Действително в нашата работа ние имаме изключително добро партньорство с работодателските организации и с синдикатите. А с администрацията как е партньорството? С администрацията партньорството ни е много добро, конструктивно и действително... С БАН също партнираме много добре. Доцент Рейк. Благодаря ви. Господин Тодоров, заповядайте. Васил Тодоров, главен секретар на Българската търговско-промишлена палата. Уважаеми господин Минков, уважаеми дами и господа, аз също искам да изразя от името на Българската търговско-промишлена палата благодарност за поканата и за възможността отново да станем част от този изключително представителен форум. Едва ли извода от този форум по отношение на важност на здравословни и безопасни условия на труд, както за работодателя, така и за работниците и служителите, или пък извода, че разходите в подобряването на здравословните и безопасни условия на труд в всяко едно предприятие всъщност е една инвестиция, която се възстановява с една повишена производителност. Едва ли с тези изводи ще произведем новина от този форум. Затова бих искал много накратко да засегна една тема, която се надявам впоследствие в хода на дискусията да бъде обсъдена и евентуално да влезе в заключителния документ от настоящата конференция. За съжаление, тази тема доста се дискутира, а именно огромния брой нормативни актове, които съществуват в сферата на здравословните и безопасни условия на труд. Вие като менеджери и управляващи предприятия едва ли познавате всички в детайли, но сте виждали списъка с наименованията на подзаконовите нормативни актове, наредби и правилници, огромен брой, две или три страници, само като заглавия. В една икономика, в която над 90% от предприятията са микромалки и средни предприятия, това е един сериозен проблем, тъй като много трудно може да се ориентират в изискванията и съответно да спазят всички изисквания, които тези нормативни актове изискват. Същото предполагам важи и за големите компании, които и присъстват и на настоящия форум. Затова нашето предложение, което сме правили, но за съжаление виждаме малко движение в тази насока, е именно необходимостта от кодификация на тази уредба. Тоест събирането на уредбата в един или няколко, но ограничени като брой нормативни актове, които да бъдат много по-така полезни и удобни за работа от страна на работодателите, а също така и работниците и служителите, тъй като обучението за здравословни и безопасни условия на труд, интерес от подобни обучения и запознаване с
новости в уредбата имат не само работодателите, но работниците и служителите. Както беше казано, работим в пряк контакт с синдикатите и взаимодействие. Така че надявам се тази тема за кодификацията и създаването на една по-удобна за ползване, по-така близка до за възприемане уредба по отношение на здравословните и безопасни условия на труд, ще бъде един мощен фактор тези условия да бъдат по-добре познавани, по-добре прилагани. Вие знаете, че огромната уредба, трудната за познаване и прилагане уредба създава условия за бюрокрация по отношение на документацията, корупция при проверките. Така че имаме огромен интерес да настъпи една промяна в тази насока, защото тази промяна ще улесни и предприятията, и работниците, и служителите ще бъдат ползватели от една такава промяна. И за администрацията също ще бъде полезно, тъй като тази уредба ще бъде по-добре познавана и по-добре спазвана от страна на задължените лица. Надявам се този въпрос да бъде обсъден и да залегне в заключения документ от конференцията. Пожелавам ви успех на настоящия форум, една ползотворна дискусия. За нас ще бъде важно да получим така в резюмиран вид предложенията, които са направени, и за бъдеще съвместно с нашите партньори от работодателските организации може да ги дискутираме и съответно да защитим тези предложения, тези, които сметим, че са важни, полезни за бизнеса пред съответните държавни институции. Благодаря за вниманието, успех на форума. Благодаря на господин Тодоров. Чухте ангажиментите на работодателите. КРИБ традиционно участват също в нашите форуми. Помолиха за извинение, тъй като имат пътуване извън страната. Същото се отнася и за Асоциация на индустриалния капитал в България, така че с четирите основни работодателски организации ние работим и в тази ключова за нас област, а именно създаването на добри условия на труд, привлекателни условия за труд, интелигентни работни места и работна среда. Преди да дам думата на Георги, искам да ви кажа, че през тази година, от миналото събитие до сега, а тук ще отговоря и на моя приятел господин Райчевски, че имали сме винаги много сериозно внимание от страна на институциите към форума. Миналата година беше под патронажа на вицепремиера тогава и министър на труда и социалната политика господин Ивайло Калфин. По-миналата година наш официален патрон беше служебният вицепремиер, а сега министър на правосъдието госпожа Екатерина Захария. Просто действително сезона е такъв. Ние благодарим на институциите и на тези, които се извиниха официално поради обективни причини, но партнираме добре, защото темата е изключително важна. Партнираме отлично и с Главна инспекция по труда. И тук не става дума нещо ние да искаме от тях, а действително там, където в предприятията, в които работим, а вие след малко ще видите една чудесна селекция в първия панел на практики, добри практики в България, които са на световно ниво, от световни и местни оператори. За тази година ние бяхме наградени, бяхме разпознати като най-иновативен клъстер за 2015 година и точно президента Росен Плевнелиев ни връчи награда тук долу в една от залите. И тази пролет Европейският център за клъстерни анализи в Берлин ни акредитира като клъстер сребърен етикет, Silver Label. Това е европейската акредитационна система, така че България има 8 бронзови клъстера, ние сме първия сребърен и сме си поставили за задача до 2-3 години да вземем златен етикет
Просто сме длъжни да го направим, ако щете и заради размера на индустрията, която представляваме. Така че искам да поканя Георги Николов, председател на управителния съвет на индустриален клъстер Средногорие, за приветствие към вас. Добър ден, аз ще говоря от място, защото няма да е точно приветствие. Благодаря за задачата, която така ни беше предоставена от господин Минков за златния етикет, който след 2 или 3 години трябва да ви рапортуваме, че е на лице. Тук много задачи сега ни се поставиха, защото господин Колев преди малко каза, че клъстера дава 10% от брутния вътрешен продукт. Мисля, че са 8,5, ама до година обещаваме кръгло да е 10. Но нека да бъде чрез увеличение на производство, а не просто другото да спадне и ни да увесим. Има го и този момент. Преди да започне тази конференция, моят колега господин Русинов, който след няколко минути ще ви направи също така презентация за какво се случва в Аурубис, ме помоли да не използвам думата приоритет, когато говоря за опазване на околна среда, за здравословни и безопасни условия на труд, а да споменавам думата ценност. Е абсолютно прав. Ако погледнете исторически, опазването на околната среда и безопасните и здравословни условия на труд за работодателите първоначално бяха задължени. Те се извършваха под натиска на нормативната уредба, на администрацията. Впоследствие те се превърнаха в приоритет. Тоест, работодателите вече не само въз основа на този натиск започнаха да инвестират в технологии, в технически решения, в обучение на кадри, за да постигнат определени цели, които самите те си поставят. Сега сме във времето, когато опазването на околната среда и безопасните и здравословни условия на труд се превръщат в ценност и тази ценност може да бъде измерена в пари. Тя е част от конкурентните предимства на една фирма. Може би все още не е дошло времето, когато инвеститори и купувачи на пазара ще са готови да плащат премия за това, че купуват от фирма, която е най-добрата в своя бранш, относно опазването на околната среда, относно здравословните и безопасни условия на труд. Но ако погледнете само 30 години назад, или може би 20 дори, в света на инвеститорите не беше много популярна тезата за това къде инвестираме парите на нашите акционери, в кои фирми. Особено за институционалните инвеститори в момента по света, този въпрос започва да става все по-важен. Те избират фирмите, в които да инвестират, не само според икономически показатели, печалба, възвръщаемост, но и според това как тези фирми се представят спрямо критерии за устойчивост, критерии за етично поведение и други параметри, които нямат пряко икономическо изражение. Ако обърнем поглед към другата конкурентна среда, а тя е относно достъпа ни до талантливи и квалифицирани служители, също така забелязвам една устойчива тенденция към това младите квалифицирани кадри да избират много внимателно своите работодатели. И истината е, че все повече ще стават случаите, когато
Именно фирмите, които обръщат внимание на тези показатели, свързани с опазване на околната среда и безопасни и здравословни условия на труд, ще имат предимство при избора на свои кадри. Ние тук сме се събрали, за да видим най-добрите практики, как да направим така, че тези практики да бъдат споделени и от приоритет да се превърнат в ценност в управлението на всяка една фирма. Благодаря.